година. Да, ама колко струва? 40 лева. Нямаш толкова пари. Влогът нямам, ще си я взема. Ще се взимаш? Ще крадеш? Просто ще си я взема. За да видиш дали някой идва. Ма сега ще крадеш? Казах ти отиди да видиш. Добре. Момичета, хайде да плащаме. Да. О, момичета, къде отивате да плащате ли? Какво сме ти направили? Не ни е страх от вас. И тук ни пречите, и в училище ни пречите, махайте се! Ти на кой се отваряш? Откраднал си я! Как съм откраднал? Не съм откраднал. Сашо, видях те открадна я! Беби, кажи, че не съм откраднал. Саша открадна я. Ама ти си един женчо. Момичета, ще ми чакате ли? Трябва да идем. Много ми трябва.